Ако тялото ти е уморено, а мозъкът ти отказва да спре, тази вечерна малка стъпка може да ти помогне. Има вечери, в които си безумно изтощена, но просто не можеш да заспиш. И не защото не ти се спи, а мислите ти препускат. Постоянно си мислиш какво не успях да свърша днес, кой какво каза, какво трябва да свърша утре. И така вместо почивка влизаш в едно по-голямо напрежение. Затова преди сън не скролвай в телефона. Не си прехвърляй деня отново и отново в главата. Вземи лист и химикал и напиши 3 неща. Какво днес ми тежи? Какво ще оставя за утре и за какво съм благодарна днес? Това не решава всичко, но помага на умът ти да разбере, че днешния ден приключва и той трябва да почива. Ако и тази вечер умът ти е по-шумен от сърцето, опитай по този начин. Може би точно това ще ти донесе повече спокойствие. Ако това видео ти е харесало, последвай ме. Сподели го, за да достигне до някой, който има нужда да го чуе.